Сега искам да дам думата на моята колежка, приятелка и съседка Милена Милутинова, която е и една от лицата на журналистиката, посветена на Европейския съюз. Благодаря много. Не знам дали мога да бъда толкова артистична като кедъра. Но той е тренирал, аз не съм. Ще ви прочета една история от Ралица Найденова, която мене лично дълбоко ме впечатли. Едно много интересно пътуване през времето. Късно вечерта телефонът извъня по онзи оглушителен начин, по който звъняха старите аналогови апарати от края на миналия век. Само тя се обаждаше по това време. Вдигнах слушалката. От другата страна на линията, на хиляди километри от България, звучеше развълнуваният глас на леля ми. Раличке, стената падна. Всички празнуват. Къртят парчета, катерят се, прегръщат се и целуват близките си от другата страна. Хора, които не са се виждали десетилетия, целуват се и се прегръщат дори непознати. Дишането й беше очестено. Не спираше да говори. Не знам, изобщо не мога да си представя какво ще става от тук нататък. Всичко много ще се промени. Дай да чуя майка ти или татко ти, който е наблизо там. Тате, леля е на телефона. Како, какво става, попита баща ми. Разговорът им продължи дълго, след като си легнах. Чувах баща ми да задава въпроси, на които леля ми едва ли можеше да отговори. Тогава тя живееше в Германия повече от 17 години. Беше напуснала България на 24, въоръжена само с ръчен багаж. Една година преди падането на стената, за втори път през живота си поела на запад само с дамската си чанта и дрехите на гърба. Качила се на влака от източен за западен Берлин, за да отиде на гости на бившата си свекърва. И повече не се върнала в източна Германия. Слабо помня първия си чичо, изтънчен берлинчанин от западната част. Почина, когато бях съвсем малка. Свирил в Берлинската филхармония. Една вечер изнасяли концерт в източната част, а на следващия ден, заедно с много други свои сънародници, не успял да се прибере от дома. За една нощ стената била факт. Брат му и майка му останали от другата страна. Никога повече не ги видял. Започнал живота си от начало, с един кат дрехи на гърба и с цигулката. Съществуват безброй подобни случаи, но този е част от моята лична история. Стената разцепила хиляди домове, разделила къщи, семейства, съдби, цял един народ, западна от източна Европа. Трагедията била неописуема, безглаголна. Леля ми и първият ми чичо се запознали в София. Той изнасял концерт в зала България. Няколко години след смъртта му, леля ми се омъжи повторно. 6 месеца преди падането на стената, вторият ми чичо, типичен прусак, преплува Дунава чисто гол, препасан само с непромокаем найлонов плик за дрехите и документите си. Така през Австрия избяга от източна в западна Германия. Прекара няколко месеца в бежански лагер в компанията на много въшки, цигани, турци и по-малко немци, докато успее да легализира пребиваването си във вече бившата западна Германия. Междувременно комбинативната ми леля бързо успя да намери работа за двама им и да организира живота си за пореден път. По същото време, родителите ми обмисляха заминаването ни за Нова Зеландия, което така и не се състоя. Майка ми почина внезапно и в края на ноември 90-та напуснах България за първи път. По онова време не беше лесно да заминеш. Леля ми трябваше да изпрати официална покана, с която да отида в посолството и ако оттам преценят, да ми дадат виза. В един студен есенен ден прекарах часове наред пред посолството на Германия, докато най-накрая успея да подам документите си за виза. Процедурата беше тегава. Имаше дълга опашка от чакащи. Ставаше бавно. Бях много щастлива, когато месец по-късно отворих паспорта си и от първата страница ме гледаше нова новеничка виза.
отидох на гости на Леля Елза във вече бившия Западен Берлин. Бях едва на 13. Излишно е да казвам, че за първи път летях със самолет. Леля ме посрещна на летището, качихме се в новата и спортна Хонда и се понесахме по празнично осветените улици. Беше малко преди Коледа. Берлин ухаеше на брецели, печени бадеми, канела и греяно вино. Тя ми показваше забележителностите една след друга. Ето това е Бранденбургската врата, построена в края на 18 век по подобие на Атинския акропол. На 13 август 1961 проходът от Берлинската стена е окончателно затворен. Миналата година, на 9 ноември, точно 200 години след построяването на портата, пътят от изток на запад отново стана възможен. А ето тук Леля ми посочи едно обширно голо пространство от дясната страна на Бранденбургската врата. Допреди няколко години беше един от най-изисканите хотели в света, сравним с блясъка на Уолдорф Астория и 4 сезона. Хотел Адлон. Той е познавал отблизо Томас Ман, Франклин Рузвелт, Алберт Айнщайн, Чарли Чаплин, Марлене Дитрих. Тук Грета Гарбо произнася култовата си реплика от филма Гранд Хотел. Искам да съм сама. Това разказваше Леля ми замечтано. Построен е през 1907 и е преживял Първата световна война, преживял е бомбардировките по време на Втората и пожара след окупацията на Червената армия. Но не успя да преодолее глупостта на ГДР. Разрушиха хотела преди няколко години. Дано сега, след промените, се вразумят и го изградят наново. В скоби авторката казва, че хотелът вече е възстановен към днешна дата в целия си блясък от веригата Кемпински. Това е станало през 1997 и е един от най-луксозните хотели днес в Европа. И продължава разказът на Лелята. Погледни натам. Виждаш ли позлатената статуя върху онази висока колона? Берлинчани я наричат Златната Елза. По света известна като колоната на свободата. От нея тръгват 5 от най-големите пътни артерии на града. А там малко по-надолу са Александърплац, катедралата Берлинер дом, островът на музеите и от другата страна е университетът Хумболт. Ще ти ги покажа в следващите дни. От всякъде напираше толкова много история. Културният шок отвъд желязната завеса ме разтърси из основи. Беше шокиращо красиво, цветно, чисто, космополитно, шарено, шумно, многообразно, непознато, голямо, ново и най-вече различно от всичко, което бях виждала през краткия си живот. 2 свята. В единия имаше повече, отколкото човек има нужда да има. В другия, от който идвах аз, просто нямаше. Сетивата ми поглъщаха огромни количества новопостъпила информация, която съзнанието успя да обработи много по-късно. Беше повече, отколкото можех да поема. Трябваше да минат години, за да осъзная важността на това първо в живота ми пътуване. Обиколката ни финишира пред една от най-известните целувки в историята на съвременния свят, наречена "Господи, помогни ми да преживея тази смъртоносна любов", по-позната като братската целувка. На стената бяха увековечени ликовете на Брежнев и Хонекер в момент на непонятна за мен страст. Прекарах следващия месец в обиколки с галерии, музеи, катедрали и исторически паметници. Видях в оригинал картини на художници, от които се възхищавам. Останах безмълвна и ужасена в Щази, квартирата на разузнавателните служби по времето на ГДР и място за изтезания на политически затворници. Дъхът ми спря пред стените на древния Вавилон, похитен от Хитлер. Категорично отказах да посетя Аушвиц. Германия винаги ще носи клеймото на най-тъмната епоха от историята си и ще изплаща дългове, които не могат да бъдат върнати. В един от дните ми, Леля ми ме заведе в турския квартал, за да ядем най-вкусния дюнер на света. По това време напливът на гастарбайтери от Турция беше наболяла тема и на присъствието им се гледаше с недоверие и скептицизъм. Турците бяха екзотично малцинство и най-вече аутсайдери.
В момента по-голямата част от тях са безпроблемно интегрирани. Мисля, че тогава никой не си представяше колко пъстра и мултикултурна ще стане Европа за по-малко от 20 години. Не мисля, че тогава някой можеше да прозре мащабите на започващия процес, падането на границите, липсата на визов режим, възможността хора и стоки да пътуват свободно и в крайна сметка обединяването на Европа с всички позитиви и негативи. Преди 2 години със семейството ми обикаляхме Италия. Докато бяхме в Пиза, 6-годишната ми дъщеря в недоумение попита: „Мамо, тук какви хора живеят? Бели, жълти или черни?“ Трудно ми беше да й отговоря еднозначно. Имаше толкова много туристи и най-вече емигранти. Индийци, пакистанци, араби, афроамериканци или по-скоро африканци. Истината е, че за добро или за лошо, Европа се е превърнала в Вавилон. Обикаляйки големите европейски градове, срещаш повече чужденци, отколкото местни. Въздухът жужи от безброй езици, пространството е пренаситено от различни култури. Уличните търговци с неевропейски произход, окупирали историческите обекти, са едва ли не повече от посетителите. Хора от цял свят прииждат на Стария континент в търсене на по-добър живот. Не знам как си представят Европа. Не знам как си представят, че Европа трябва да ги посрещне. Не знам как си представят себе си като част от Европа. И това ме плаши. За първи път през съзнателния си живот изпитвам несигурност. Предвид събитията от изминалата година ми се струва, че мирът в Европа е по-крехътък от всякога. В същината си расизмът и религиозният фанатизъм са двете страни на една и съща монета. Опасявам се, че обществото ни, такова каквото е в момента, създава идеални условия за развитието както на едните, така и на другите. Къде толерантността и безусловното приемане на другостта се превръщат в заплаха за личната идентичност? Къде е границата? За себе си имам отговор. Уважавам различното до момента, в който не се превърне в заплаха за мен и близките ми. До момента, в който брутално не навлезе в личното ми пространство, заплашвайки правото ми да се чувствам спокойна и защитена. Европа е такава каквато е, благодарение на реда и на ценностите, които изповядват обитателите й. Благодарение на убедеността, че всяко човешко същество иманентно притежава правото свободно да изразява себе си, не нарушавайки комфорта на другите. Изглежда, че мирът винаги е бил част от уравнение на завуалирани геополитически и социално-икономически интереси, които хазартно и задкулисно се разиграват на световната сцена. Някакви хора, някъде, с действията и решенията си променят хода на историята в дългосрочен план. Променят живота на милиони. Европа отдавна не е онази Европа, която видях за първи път през далечната 1990-та. Европа никога повече няма да бъде същата. И това е напълно естествено в хода на промените и непостоянството на нещата. Не това ме плаши. Страхувам се да не загубим свещеното си право на свобода и неприкосновеност. Страхувам се да не загубим света, такъв какъвто го познаваме, света, който обичаме и от който всички ние сме част. Това беше разказът на Ралица Найденова. Бих искала да благодаря на организаторите и на възможността да представя тази история и да бъда част от това събитие.